Здравейте! Кой е Славчо Шоколаров? Представете се на феновете на отбора. Здравейте, казвам се Слав Чоколаров, роден съм на 20 август 1989 година в Гоце Делчев. Това е. Друго, стартирах футбола в юношите на Пирин Гоце Делчев. След това на 13 годишна възраст отидах в школата на Ботев 2002. Там прекарах около 7 години и след това се завърнах да играя мъжки футбол на 17 години в Гоце Делчев. Футбола за вас е? Както всеки футболист казва, футбола за нас се превръща в начин на живот. Ние с това ставаме и с това лягаме. Това е нашата професия, с това си изкарваме прехраната и е начин на живот. Имате над 200 мача в елита на българския футбол. Кой е най-кошмарният мач, за който не искате да се спомняте и защо? Тъй като цяло са доста кошмарните мачове, мога да спомена така един мач срещу ЦСК на армията, в който получих червен картон и не бях особено доволен от това нещо. Може би този мач. А най-щастливият ви мач в кариерата? Най-щастливият ми мач в кариерата е спечелването на Купата на България с Славия срещу Левски София 2018 година на националния стадион. Едно незабравимо изживяване срещу един доста тежък съперник. Труден мач от 120 минути, продължение, дуспи. Накрая триумфирахме с Купата на България и така отидохме да играем Лига Европа. Кой е най-великият отбор в света според вас и кой е футболиста най-великия и кой е пък вашия кумир? Най-големият отбор за мен в света е Манчестър Юнайтед. Най-добрият футболист, на който аз подражавам, е Христо Стоичков. Какъв е Славчо Шоколаров извън терена? Какви са хобита имате, любимите ви занимания? Нямам нещо така по-специално. Обичам да се разхождам, да си почивам вкъщи, пием кафе с приятели. Общо за това. Какви качества трябва да притежава един човек, за да е твой приятел? Да бъде добър и искрен. Да бъде мой приятел. Смятате ли, че избора ви да приемете офертата на Добруджа е правилен и ако отговорът е положителен, защо? Щом съм тук, значи съм сметнал, че изборът е правилен. Така, аз, както го казах и в едно предно интервю, крадна ме това, че отбора иска да се развива, иска да подобри много неща, да има хора тук, които милеят много за отбора, дават много за отбора и за това, както виждате, се привлекаха доста качествени, опитни футболисти и нашата цел е да развиваме този отбор, да играе по-добре и да сме колкото се може по-напред в класирането. Аз лично съм щастлив, че подписах с Добруджа.